Здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Излезе новата версия на Minecraft 1.6.1. За хората, които не са играли, не е излязъл окончателно, аз тегли самият Mojang, който е направен, както знаем, всички от нощ. И днес ще ви покажем какви са новите блокове. Нови блокове са ето тези, няма превод на български, Purple, значи много видове на вълни. Демек това се води пак вълна, но... Стайнет клей, бе. Не бе, стайнет клей. Да. Това, значи претапяте клей и получавате съответния цвят. Да. Това са също част от вълна, както виждате, които мисля, че как се крафтваха те, с ножица или с какво се режеха. Сега ще направя така. Така, това е колблокът, който издържа... Не знам това за какво го слагаш. Айде се обясня там. Това е колблокът, който пече с едно сте сложили 9 кол едновременно, но просто изглежда по-така. Това е дърт. Това е... Чаркола има нова текстура. Чарколът, да, има нова структура. А това е сено, така да го кажем. Виждате го от двете страни. Някой покаже от тази. Извинете, че треперят. И забравих. Лаписа има нова текстура. Да, лаписът има нова текстура. Това е магари, което може да се прекрастите. Чочко BG1, примерно както ние сме го прекръстили. Така, сяда се на него с десен бутон. Как се махате от него? С съответно Shift. И има ново нещо. Когато сте се качили в лодка и се махате от нея не с дясно копче, Shift. Както и при количка. Да. Това е добре да го знаете, за да не натискате всички копчета. Как се отваря честа на магарито и как се слага. Честа се слага с дясно копче, а се отваря с Shift и дясно копче. И вие друго разбрах интересно, че може да скача някъде към 3 блока. Да, виждате го него. Добре. Още нещо интересно, че вие вече можете да закачате прасета, кокошки, не съм сигурен. Сега ще пробваме с... Каквото и да било, може всичко. Така, сега. Само секунда. Ще пробваме с размножител скелет. Това нещо ще го щупим. Добре. Така, само секунда. Ще вътнеме и... Fuck you. Така. Нека пробваме с скелет. Не, обаче някой ми спами. Мисля, че само с мобовете пише. Да, с мобове не става, направих съм почуваш хора. Това не знам какво е, което микробът го направи. Или DBG Gamer 777. И това накрая пукна. Така. Какво още много има в самата версия? Ето това Iron Horse Armor. Нали армон за коня? За коня ли беше? Не. Така, долу ми е коня. как изглежда размножителя за кон? Ето го. Така. И вилиджерите имат нови звуци, които са много противни. Как се опитомява, виждате отдолу процентите и... Как разбираш, че дали си го опитомил? Ти всичко трябва да се напълни, нали? Смисъл, да. И те си имат собствен живот, и го нагъма на лъкът си. Виж, те си имат собствен живот. Добре, някой пак спам. Да. И долу като стъкаш спейса скачаш с коня и отдолу идете като експито, колкото по... Да, виждате как се опитомя кон и тогава вече му се слага бронята. Къде ти опитомения кон, викаш? Долу. Добре, моля те, направи на геймод. Да. Shift 10 бутон. Shift 10 бутон. Вие вече му сложите. И издава звук. Като Да. сложиш. Не знам защо. Ела покажи вилиджера какъв мазен звук издава. Нека се усилим звука да го чуем. Ясно.
И ние убихме вилиджера. Друго много. Той магар ще се обеси скоро време. Това ви подпомага, например, за ето това. Сега, нека ви демонстрирам. Въжето откъде може да си го вземете на геймот. И ме питайте, ама не мога да го видя. Добре, откъде се взема? Да, мисля, че от тук не. Чочко бе добър човек. Откъде се вземаше въжето, брат? Кое въже? Абе, ето и де се закачаха пръстотиите. Не знам. Значи от Тъп Крипър. Видях. Това ви подпомага поради причината, че известните хора, примерно, правят клипчета. Да речем знакът. Или Venom 961, или Sparko, както и да е. И да речем, че това е тук. И вие скрафтите едно е такова, а прасето слагате там, нали, ограда. И те искат да съкратят епизодът. И тук имат едно прасенце. Отиват до прасето, натискат десен бутон и го влачат, разбира се. Така че вече не е нужно да го опитомявате. Ела, мамино. Не, бе, брат, не го би. Вече... Фък. Изгубил го. Не! Прасенцето ми! Айде, умря. Чакай, ела да те потопим във водата. Вече така не е нужно да го опитомявате с моркови, брат, спри. Добре. И вие вече сте стигнали, натискате отново десен бутон на оградата. И вие сте сложили прасето. То не може да бяга. Какво още ново има? Това са най-различни армори, както виждате. Много има. Предложи нещо ново да кажем, ако има. Нищо ново няма. Виждате менюто, ще го разгледате. Значи, за хората. И че ви трябва премиум акаунт, иначе не може да влизате в играта. Мазно. Да, трябва ви премиум акаунт, за да влизате. Купете си игра. Да, обаче, нали знаеш нещо? Че скоро версията ще бъде ченджната на 1.6 без премиум акаунт. Така че ще стане още по-мазно. За хората, които имат премиум акаунт и ви е излязло в Minecraft менюто Click Here, натискате там, натискате първият линк и си теглите малко по-надолу, си теглите съответната игра за Windows и ще ви се получи ето този крафтинг тейбъл. Всъщност не го виждате. Значи 1.6.1 е съвсем друга версия и го пускате от съвсем друго място. А Minecraft 1.5.2 или 1.5.1 мисля, 1.5.2 го пускате пак от съвсем друго място. Така че не ви е необходим версиен ченджер. Ами за хората, които нямат премиум акаунти, много съжалявам. Просто след известно време играта ще бъде апдейтната на No Premium, демек Free. Все пак заинтересувайте се, потърсете предварително някъде в някакъв сайт, крафт сайтът на Minecraft, демек оригиналният сайт, така да го кажа. Сайт, потърсете, заинтересувайте се от приятели и така нататък, да видите как стоят нещата, нали, как се крафтат абсолютно тези всички неща. Аз ще се пороя в интернет и съответно ще видя как се правят нещата и може да направя отделен клип, също с микробот. Версията играе за първи път. Демек имах предвид точно когато започнах да снимам, точно тогава ви обяснявам. Преди това микробот, нали, ми обясни някои неща. И пак повтаряме, от Minecart се излиза с Shift, а не с десен бутон. Shift. От всичко дето сядаш на него. Да, от всичко дето сядате в него. Лодка. Включително праси. Да. И виждате, вие вече може да чупите блокчета през Minecart, а не чупите... Количка. Да, количка. А не чупите самият Minecart. Или пък чупите. Добре, това беше фейл. Чупи се много по-бавно. Ами, виждате какви бяха новите неща.
как се обновява конят, десен бутон на него и Space го задържите. Това трябва да се... Айде да спомена, за режим положенките е много по-бавно регенерейтва. Да. И за годен епохи. Може да демонстрирам дори. Само да сети къде... Да. Нека... Game Mode 0. Няма напред на Game Mode 0. Изпия и даже ти добавя 2 сърца. Падаме. Добре. Телепортнима до тебе, ако обичаш. Сървърът коства... Да. Сървърът го коства Minecraft, нали, да BG Gamer 777. Може да го направиш на Game от 0. Я чакай, напрема бързо на Game от. Чакай. Не дей. Да, добавя ви сърце отгоре, както видяхте. Ами, това беше от нас, аз бях ръката долна. И тук с мен беше микробът. Ой! И виждате какво меле просто става тук. И ми очаквайте следващия епизод. Благодаря, че гледате това клипче и чао!